След полагане на взривното вещество, това е, където се намираме сега, е точната посока, в която ще падне комина. Посоката е избрана така, че целият комин с цялата си височина да попадне в територията на отоплителна централа Юг, без да засегне съседни имоти и съседни организации. След полагане на взривното вещество, една зона от порядъка на 6 метра от тази страна на комина ще изчезне в един миг, при което комина ще се наклони на тази посока. Задната част, която е невзривена, ще се счупи и целият комин ще се изведе от равновесие и ще политне насам. Тъй като комина представлява стоманобетонна тръба с изключително високо ниво на армиране, тя почти 2/3 от нея ще остане почти цяла. Средната част ще се начупи леко, а горната част ще потъне в земята по посока на подготвената възглавница. Очаква се къмшичния удар на горната 1/3 от комина да нанесе щети на терена, при което да има пропадане в земята от порядъка на 2 метра. Целта на възглавницата е да омекоти удара от къмшичния удар от падането на комина. Изчисляването на посоката и разпределението на взривните дупки са много отговорни. Затова трябва да се правят много внимателно и много добре да се изчисли. Изпълнението на взривните работи ще бъде изпълнено по методология чрез пробиване на 3 насочващи основни отвора, които трябва да дадат посока на падане на комина и да гарантират тази посока. А между 2 от тези отвора ще бъдат пробити 400 взривни отвора, в които ще бъде поставено взривното вещество. Предварителната оценка на калкулация, която направихме във връзка с изпълнението на проекта, казва, че в комина ще бъдат генерирани общо 2000 тона отпадъци. Един самосвал с такива, с които разполагаме ние, събира около 20 тона такъв отпадък строителен. Това означава, че около 100-110 самосвала, съвсем образно казано. Това, което преди малко видяхме, е събарянето на един стар комин на старите съоръжения в отоплителна централа Юг, които ние постепенно извеждаме от експлоатация с цел подновяване на мощностите и инвестиране в заместващи модерни технологии. Необходимостта от събарянето е именно преди строежа на новите мощности да разчистим площадката, да оправим визията на самата централа и да не се налага след това да вземем мерки, така че да не разрушим това, което смятаме да строим. Това е една от степките за модернизацията на топлофикация тук в Пловдив, защото ние сме тук от 2008 година и в това време, от 2008 година до 2014 година, можахме да променим изцяло философията на топлоснабдяване в този град. И мисля, че крайно време да модернизираме и тук в юга нашата
отоплителна централа Юг. Защото ние видяхме, това е по-една концепция от 70-та година. Крайно време да ние имаме нещо съвременно, което дава ни възможност да имаме производство от 21 век. Със сигурност по-екологично, със сигурност по-икономично, но и по-сигурно, защото тези стари съоръжения са доста стари и най-важно тук е да ние имаме тази резервна мощност, ако има проблеми в севера, да ние имаме тук е нещо като план Б за топлоснабдяване и с тези стари съоръжения, чисто казано това вече не беше възможно.